Добър вечер на 12 юни. Вие сте с новините на ТВН. Ето акцентите от деня. Проект на Министерството на образованието и науката променя класните стаи. Рядка болест по слънчогледа застрашава реколтата. Русенецът Теодор Цветков преплува благотворително 19 езера. Остават още 7. Частично бедствено положение обявиха в село Дряновец, Търновско. Това се наложи заради скъсаната дига на язовира край Нова Върбовка. Там ситуацията е вече овладяна, а сега дряновчани се борят с щетите. Намираме се на язовира край село Нова Върбовка, чиято стена се скъса след проливни дъждове от 120 литра на квадратен метър. Беше обявено бедствено положение в околните села. Вижте повече в следващия репортаж. Оповестена е гражданска защита, оповестена е пожарна безопасност в областните дирекции. Най-късия срок се явиха на терен с помпи, с оглед на язовира, който е опасност, беше представляваше опасност. В момента ситуацията е овладяна. Преливането на язовира край Нова Върбовка води до излизането на река Шипа от нейното корито. В Дряновец са заляти и унищожени стотици декари земеделска земя. Видях, че контролирано пожарната изпуска язовира и тази всичката вода идва в Дряновец. На река Шипа са вързани 11 язовира, тя не е голяма река. Според мен, аз апелирам собствениците на язовири да бъдат по-дисциплинирани. Когато става дума за човешки животи, да не гледат само бизнеса, ами да мислят и за хората, които са под язовирите. Денислав отчита загубите си на над 50 000 лева. Посевите му в Царевица са напълно под вода. Какво следва? Надяваме се държавата по някакъв начин да вземе отношение спрямо язовира, нали? И ние не знаем как трябва да търсим средства, защото самия язовир как е стопанисван, а кой е отговорен за цялата история, нали? Трябва да се намери някакво решение, защото по този начин не мисля, че е нормално да заглеждат нивите ни. Поражение има и в повечето дворове в село Дряновец. Ние изпомпваме вода от пчелина, част от кошерите почнахме, които са по-отпред да ги вадим. Има жертви, не знаем и колко са жертвите още. Не можем да кажем, трябва да са влез, да са огледа, но още има вода. Притокът на вода от проблемните язовири е овладян и опасност от нови преливания няма. Кметът на община Бяла назначи комисия, която да оцени щетите в района. Към останалите теми. Нов проект на наредба на Образователното министерство променя класните стаи. Те трябва да станат геобразни с преместваеми стени. Чиновете с две места пък ще бъдат заменени от единични маси. В наредбата са посочени броят на кабинетите, както и изискванията към образователните пространства. В много от нашите съвещания на директорите сме поставили сериозно въпроса за наредба за учебната среда, защото беше важно да разберем всъщност какви са стандартите и нормативите за учебна среда на нашите ученици, защото до сега такава наредба нямаше. Новите моменти като единични чинове пък според директорът на хуманитарната гимназия в Шумен Валентина Тодорова отговарят на образователните изисквания. Те дават и възможност за различни конфигурации на стаята, така че тя да е интересно място за учениците. Това индивидуално образователно пространство е може би в моменти, в когато трябва детето да бъде изолирано до толкова, доколкото да бъдат проверявани неговите знания. Но в други случаи, в повечето случаи, когато трябва да се работи в екип, точно тези единични чинове създават предпоставка да се определи, например, броя на екипа. Когато трябва да работим по една обща тема, например, някакъв проект, може да съберем 5 човека и да работим. А когато всеки има индивидуална работа, той трябва да е сам, за да се съсредоточи. Ами заедно си е по-добре. Защо? Ами, по-приятно е. В наредбата е заложено и обединяване на няколко класни стаи. Те ще бъдат разделени с преместваеми стени, за да може да се конфигурират различно. Най-важното според мен е това да се получат, както е написано в наредбата, многофункционални учебни пространства, които да бъдат както като и за игра, така и като и за учене. Тези реконструкции обаче не навсякъде са възможни и това би довело до известни проблеми при по-стари сгради.
Около 30% от слънчогледовите посеви в страната са покосени от мана. Това съобщиха специалисти от Добруджанския земеделски институт. Те прогнозират, че до няколко години болестта синя китка по маслодайната култура ще стане световен проблем. Тази година на много места в България се наблюдава мана по слънчогледа, независимо от хибрида. Все по-разпространеното от нас заболяване е забелязано около Русе, Силистра, Добрич, Стара Загора и Ямбол. Основната причина това е, че нито един земеделец не спазва се и от бълборота при слънчогледа, който трябва да е поне 4 години. Като сложим и рапицата, която е гостоприемник на същите болести, и картината става още по-лоша. Част от фермерите вече са разорали слънчогледовите си полета, защото и фунгицидите не са подействали. Според фитопатолозите се връщат стари раси на маната, на които новите хибриди не са устойчиви. Освен тази болест има и друга болест, склеротиня по слънчогледа, която също зимува и издържа в почвата 4-5 години. И просто проблема ще се натрупва и в един момент ще има сериозни последици. На времето, когато е имало контрол и регулация на сеитбооборота, слънчогледът в България е бил 3 милиона декара, а днес е 7,5 милиона. По думите на селекционера, това трябва да се възстанови, защото до няколко години няма да остане незаразена почва. От света, унищожителни градушки поразиха Централна Европа. През последното денонощие бедствието удари райони на Полша, Словения и Хърватия. Градушка с размер на портокал удари южните части на Словения, причинявайки значителни щети. Словенският национален спешен център съобщи, че щетите са най-вече в Кучеве и Черномел. Според медиите в Любляна, 79 пожарни бригади са помагали на местното население в засегнатите райони. Пострадала е и областта на Бавария в Германия. На много места парчетата лед бяха колкото топка за тенис. Има данни за сериозни щети по сгради и автомобили. За минути бяха наводнени улици и мазета на къщи. Пожарникарите получиха близо 550 обаждания за помощ. Грамотевични бури с поройни дъждове се разразиха и в Саксония и други части на страната. В Берлин са преброени над 10 000 мълнии. Очаква се дъждовете и бурите да продължат. Информация за пострадали хора няма. Капитанът на кораба, който потъна във водите на река Дунав в Будапеща преди 2 седмици, беше пуснат под гаранция. Защитата му заяви, че той е разстроен от станалото и отрича да е допуснал грешка. Размерът на паричната му гаранция е 15 милиона форинта или 53 хиляди долара. При потъването на туристическото корабче «Русалка» загинаха 26 южнокорейски туристи и двамата унгарци от екипажа. Още 4 души са в неизвестност и се смятат за мъртви. Камион се обърна в американския щат Монтана поради шофьорска грешка и товарът му от 133 милиона пчели се разлетя. Инцидентът станал, когато на един от завоите шофьорът изгубил контрол над тежкотоварния автомобил. На мястото пристигнала пътна помощ заради изтичащото от камиона гориво. Екипът използвал респиратори, за да намали риска от ожилвания. Заради образувалите се рояци, властите издали специално предупреждение към местните жители. На помощ се притекал и пчелар. За щастие, пострадали хора в катастрофата няма. Остра нужда от медицински сестри има в Велико Търново. Голяма част от персонала на лечебните заведения е в предпенсионна възраст, а месечните възнаграждения са сред най-ниските в Европа. Това бе и причината за протести в цялата страна. Веска Добрева е медицинска сестра от 36 години. Въпреки всички проблеми в професията, днес не би избрала да работи друго. Най-вече да бъдем оценени. Не само от болните, които наистина оценяват нашата професия и нашата работа с тях, но като цяло и от Министерството на здравеопазването, от което зависи и нашето заплащане.
Именно заради заплащането все повече млади кадри напускат страната, а тази година завършва първият випуск медицински сестри от филиала на Варненския медицински университет във Велико Търново. Надявам се, че тук те ще намерят място за своята реализация и дано усилията, които се правят, така бъдат по-бързи и наистина младите хора да повярват, че си правят промени. А добрата новина е, че желаещите да учат за медицински сестри се увеличават всяка година. Просто ми е интересно, като виждам в болницата хората как помагат. От университета излизат все повече медицински сестри, но малко от тях постъпват в лечебните заведения в града. ВиК Шумен работи нормално и не е в неплатежоспособност. Също така цената на водата няма причини да бъде намалявана. Това обяви пред журналисти днес новият управител на ВиК Шумен Илиян Илиев. Загубите на вода и трудната събираемост на вземанията са сред основните проблеми на ВиК дружествата. Това каза управителят на Шуменското водоснабдително дружество Илиян Илиев. Пробойните са доста във ВиК, нали, както ако питате дали трябва да променяме изцяло структурата, да, имам някакви виждания, ще променим структурата в полза на това, че да може да функционираме по-лесно и да се събираме по-лесно паричките. Ще използваме всички открития на техниката, за да може да намалим хората и да може да си увеличим събиранията. Към днешна дата задълженията на ВиК Шумен към различни доставчици са 1 032 000 лева, а за ЕО Енергия дружеството дължи 756 000 лева. Имаме задължение с просроче, то мисля, че много пъти вече е коментирано. Това е във връзка с договор за гарантиран резултат. Това е един търговски договор, не е банков кредит, с фирма Секисуи Европа за рехабилитация на водопроводи от водоснабдителната система на Шумен. Там задължението ни няма промяна, то е такова каквото беше и в 2017, т.е. 5 милиона 177 хиляди лева. По този договор е изплатено ДДС-то, за главницата се водят съдебни спорове. ВиК дружеството в Шумен има да събира 3 милиона и половина лева задължения от потребители. 87% от тях са на физически лица. Управителят на ВиК Илиян Илиев посочи, че цената на водата няма как да бъде намалена с оглед на предстоящото изграждане на пречиствателна станция и ремонт на довеждащия водопровод. Аз не виждам, нали, и необходимост да намаляваме. Единственото най-лошото нещо, което може да направим на това дружество е да намалиме цената. Намалявайки я цената, няма финансова институция, която да ни помогне след това да, нали, за самоучастие да реализираме проекта. Отчет на ВиК Шумен трябва да бъде представен пред Общинския съвет, който ще заседава извънредно в четвъртък. 15 групи от страната и чужбина ще се включат в тази годишното издание на фестивала Шумен Рок. Той ще се проведе от 14 до 16 юни в парк Студентски. За първи път тази година в началото на фестивала Шумен Рок ще има битка между български рок-банди. Специални гости на събитието ще бъдат групите Dark Blue Ink и Saints and Sinners. В първия ден от фестивала входът е свободен. Теодор Цветков продължава своята инициатива, посветена на жените с рак на гърдата. Младият русенец започна своето предизвикателство на 31 май, като обеща да преплува 26 езера в България. Днес Теодор и екипът му са в Русе за кратка почивка, преди да продължат с останалите 7 езера от списъка. За емоциите да пътуваш, плуваш и правиш добро, разказват момчетата от Тим Цветков. Днес Теодор и екипа му са в Русе за малка почивка, преди да продължат с останалите 7 езера от списъка. До сега Тео е преплувал 19 езера в цялата страна. Най-трудното езеро до сега беше Мандренското, той е в Бургас, той е 11 км. По принцип го изплувах за 5 часа и 30 минути, някъде и 40, което е много време, защото имаш много силно течение и беше наистина много трудно, беше по принцип 10 км с една ръка съм ги плувал за 5 часа и 15 минути, а по принцип 10 км ги плувам за 2 часа и половина, някъде там ги плувам. И беше най-трудно, най-плашещото езеро, което ме изплаши, беше в Приморско. Та имаше много змии, не знам какво друго имаше. Имаш много красиви моменти, нали? За жалост не идваха хора на тези събития, защото са много трудно достъпни, но се надявам в другите
езера, които ще плувам в другите градове и села, да дойдат повече хора. Те оказва, че неговите успехи се дължат най-вече на екипът, който е неотлъчно до него и му помага във всяка една ситуация. Видяхме наистина много красиви езера, красиви гледки. Видяхме много замърсени езера, което ни навежда на мисълта, че наистина трябва хората да стъпят здраво на краката и да бъдат по-добри и да се почистват след себе си. Но предимно гледките бяха най-хубавото нещо от всичко. Надявам се наистина да има много хора. Надявам се да го подкрепят, защото малко или много го прави за някого. Той не го прави с никаква полза, да извлече някаква полза от това нещо. Прави го за други хора и поне очаквахме някой от София, примерно, да има там да присъстват просто. Дето се казва, никой не е карал да седиш 3-4 часа да го изчакаш да плува, но може да дойдеш в началото, примерно, и за края да дойдеш. Навсякъде дойдоха само приятели. Още 7 езера очаква Тео и неговия непоклатим дух за добро. Каня ви да дойдете в всички езера, които са поставени на страницата Езерата на България за 1/8. Та има графика и който желая и има интерес, може да присъства. И ви очаквам в Русе. Следва Уебзона и Кристина Борисова. Добър вечер от Уебзона. Отбелязваме Световния ден против детския труд, а целта е да се сложи край на експлоатацията на деца, възпрепятстващо образованието им и имащи здравословни последици за тях. Днес ще се опитам да ви впечатля и с поредица от любопитни новини. Ето я и първата. От началото на юли в страните от Европейския съюз влиза в сила закон, прият миналата есен, според който при шофиране със скорост 20 км в час или по-ниска, електромобилите трябва да издават изкуствени звуци с поне 56 децибела, за да предупреждават пешеходците. Това е важно, защото тези превозни средства се движат почти безшумно. Предупредителните звуци на акустичната система на колата няма да бъдат много силни, тъй като 56 децибела съответстват на нивото на шума, генериран от хладилник. Но според законотворците е достатъчно, за да ни предупреди за приближаването на електрическо возило. В новия закон не се обяснява какъв трябва да бъде излъчваният изкуствен звук. С или без звук, но изцяло електрически, състезателят на автомобил официално постигна най-бързата обиколка за всички времена на кола без вредни емисии на легендарната Нюрбургринг, която се счита за най-трудната писта в света. Задвижване от два електрически мотора и обиколи терена за 6 минути 5 секунди 336 стотни, което е по-бързо от всяко електрическо превозно средство преди него. Средната скорост от 206 км в час подчертава впечатляващите му възможности. Той е 500 кВ екологичен автомобил с 43 кВ-часова батерия и се счита за емблематичен флагман на бъдещата напълно електрическа генерация. Русия също представи машина от нова генерация. Фьодор е първият руски хуманоиден робот, който през август ще пътува до Международната космическа станция на космическия кораб Союз. Това разкри изпълнителният директор на пилотираните програми на Роскосмос Сергей Крикалев. Роботът е разработен по искане на Министерството на извънредните ситуации с цел предвижване на екстремни спасителни операции. Фьодор също така е мултифункционален. Той може да завива винтове, да извършва тежък труд и дори да стреля с пистолети. Хуманоидът шофира и автомобил, като върти волана, натиска педалите и сменя скоростите, до същ като човек. Докато сме още на космическа тема, ще ви кажа и за това, че роувърът Curiosity засне небето на червената планета. Кадрите са с висока резолюция. Макар 95% от състава на марсианската атмосфера да е въглероден диоксид, там има още азот, аргон, кислород, метан и дори вода. Именно нейното наличие спомага за появата на бели облаци в небето на чуждата планета. Марсианските обаче са съставени от смесването на ледени кристали на въглероден диоксид и вода. Те се формират по-високо от нашите на Земята, като понякога височината им достига до 100 км над повърхността и са перести. А колко ли облака могат да преброят слоновете?
Чудите се какви ги говоря? Учени от американски колеж в Нью-Йорк провели експеримент с няколко слона, за да разберат колко силно е обонянието им. В две кофи сложили различен брой слънчогледови семки. Два от шесте слона, участващи в експеримента, успешно разграничили с хоботите си кофите според количеството на семките в тях. Така е установено, че за разлика от други животни, които правят разлика между повече или по-малко храна с помощта на зрението, слоновете правят това разграничение благодарение на обонянието си и чрез него броят. Между всички животни в природата, слоновете имат най-много гени за обоняние – около 2000. Който и да е създал времето, не е направил достатъчно от него, защото приключихме за днес. Но вие може да продължите на сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България, където има още новини. И живейте една релаксираща сряда вечер, а утре ще се видим пак по същото време. Чао! Така се разделяме. Новини и видеоклипове изпращайте на сайта ни tvn.bg. От мен и екипа ни, хубава вечер!